Какво става, готини пичове? Аз съм Shadow Beast и днес, както виждаме, снимаме на Clash Royale. Бях на 6-та. Паднах. Спечелих. Вижте с кой се става. Значи така го бях наредил то, че нямаше шанс откъде да излезе, аз ви казвам. Само, че ще взема да сложа балона на некое, защото... Не, го слагам. Това ще ми. Искам да видите как човек О, на 6-та съм. Добре, започваме. Чакаме да се зареди. Особено когато имаме толкова много неща. Когато е много елексир. Цънк. Аре бе! Ела. И аз имам уич, бе. Неговата е на първи, моята е на втори. И като ти пусна уизър, ти всичко ти е мъртво, бе. За къв съм мислиш, бе? То пише за къв съм мисли. Не знам, обаче много вълнува. Не, бе! Абе, не, отзад, бе! Не, братче. Абе, значи принц, бе. Фани ма за... Бутайте, милички, миньон хордица. Бутайте, тъпия Giant Skeleton. Yes! Не стигна почти до колата, обаче ще ми е рипне малко. Еми, няма да е голям, много фатално, все пак. Гоблинката тук ми умря. Беше ми пусна барбарен хът. Аре бе. След това ще му пусна тубичка, защото и тя ми умря. Трябва му пусна фурни, защото и тя ми умря. Не, фурни ще сложа направо. После тубичката, защото малко от малко да мяса. На нещо. Един уизър, ти си мъртвец. О, той ми пусна! Не, това не трябва да се случва. Защо на мен, бе? Не така, бе, матка. Не, защо? Не така, бе. Трябваше така. Не трябва, не. Много сгреших така, бе. Много, бе. Сега го изкарахме. Няма как, бе. Бутнахме, ама. Нали, все пак. Да имате на колко брат на живота. Все пак, брат. Няма как малко да нас. Еми, човек, поне да трябва равен, защото то се разбрал, че някакси ще ме бие. Ама, въпрос е 10, 9, 8, 7, 6, 5. Аре, бе, по-бързо броя, бе, тева. Офто има и овертайм. Не, бе, брат, не с лошо, бе. Що се на мен, бе? Еми, бутна ми е някакво говорим. Бутна ми, добре, разбрах. Добре, на 6-та арената номер не мина, разбрах. На 5 само мина. Пак паднах, сега пак съм на 5-та. Дано да не ме пусне на 6-та. Оф, разбили. Иначе направо се бях ритнат. От всякъде. 8. Ще ти е нужен пич. Абе, тата павичка, къде са време? Какво съм мислихме? Трудно?
Добре, защо няма място за гробенката? Трябва се пак да го направим някъде. Стига, брат! Не трябваше така! Не знам. Точно трябваше така да правим. Точно трябваше. Ще ме е такова. Някога па. Няма как. Просто ще спрям да му бутне. Тя е готова това. Колкото да не ми бутне и двете коли. Да му бутна аз и да си защитавам моите. Нали? Добре, бе, то принц! Ти сериозен си, бе. Сега веднага трябва да пускам барбарен хак. Каквото да стане? Няма как. Не, мри! О, боже! О, боже! Yes, боже! Бог да благослови България. Аре, бутне двете, бе. Аре, бе, като си толкова с отворен, бе. Аре, бе. Бутна ми кулата. То се разбра, ма чаква толкова, брат. Добре, защо този път не става, бе? Писнали от глупости, бе. Брат. Не е реално, братче. Не е реално. Сега ще ми бутне тази. Абе, какво да говорим, бе? Какво да говорим? Добре, защо стреляте уичката, бе? Абе, стига, бе! Аз повече тази игра няма игра. Абе, стига, бе! О, боже! Това реално ли е, бе? Не, аз още прия. Още една загуба и си изтрем играта. Ако не бия направо си изтрием така. Моята тактика. Вау, те милиони нещо ще ми направят срещу Бейби Драгон. И са 4 милиона. Едно скелече. О, едно скелече. О, да бяха измислили така карта, ще да е супер силно. Едно скелече. Трябваше да е легендар. Добре, бе! Бати лайнара. Аз че ме бутнах. Ама не така, бе. Малко да мяса поне. Глей! А не, аз ви казвам, честно се изстря. Ако загубя и ако не се изстря, не знам, просто не знам. Няма да съм аз. Няма да съм същия човек. Не се обръщай двама.
Еми, крия се. Няма как да стане. Няма как да стане, хора. Няма как да стане. Ще падам постоянно. Добре, хора, това ще е края на този епизод. Надявам съм да ми хареса, защото изобщо не ми хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Напишете долу в коментарите нещо. И не забравяйте да се абонирайте за моя канал. До следващото видео.